Ще ги смена с пакистанци. Чистачките са мързеливи, работниците са мързеливи. Въобще българите само се скатават, нищо не правят. Слушам директорката и се чува дали един ден на тази територия няма да има само пакистанци и индийци, негри, а българите ще бъдат сменени. Тук съм в едно училище, което прилича на дворец, частна улица, частен квартал. Няма да споменавам името, защото, нали знаете, в България всеки е човек на някой и човека на някой може да те гръмне. Интервюто е за работа, в която всеки един момент може да бъдеш сменен с пакистанец. Пакистанците ще спят в училището, ще имат собствена стая, собствена баня, защото българите били мързеливи. Директорката е много готина и училището е красиво. Има тенис кортове, прилича на Кеймбридж, мини Кеймбридж. Интервюто продължава. Родителите са богати. Отношението внимателно, учтиво, любезно. Трябва да се държите с тях, като с ваши деца, защото плащат много. И аз се сещам за едно друго училище, в което бях свидетел как възпитателите влизаха в бедните стаи на бедните деца. И когато те дигаха шум, хвърляха ключовете, връзка ключовете, така прас! Вика първия, който падне и всичко е тишина. А училището приличаше като от филма Вчера, от 88 година, не от 58 година. Един Макаренко, една беднотия и класите, не за американските самолети, а класите в България. Так. Това е. Пакистанците идват.